Здравейте, момци и моми, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 2 от поредицата ми на Kingdom Deliverance, ще да кажа Шерлок Холмс. Навици трудно умират в някой път. Продължавам от там, откъдето бяхме стигнали, ние сме с нашия млад приятел Хенри. И сега, доколкото разбирам, трябва да говорим с този Бернард ли се казваше? Робърт, да, сър Робърт. Що не? Бернард също става. You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. I heard about you. Днеска имам една идея повече свободно време. И ще се опитам да запиша повече от един-два епизода на играта. Дали ще ми се получи, никога не е ясно, тъй като някой мога да звънне, нещо мога да се случи. Още сме рано сутринта, преди закуска. Играм да хвана да запиша. Сега, ние трябва да хубаво преспиме. Това си го спомням добре и ясно, но мисля първо да отидем да хапнем. Както виждате, в тази игра не става лошо. Сега, аз искам да се припомня някакви работи от играта. Първо да видя мишката колко ми е бърза. Добре, искам да ме е малко по-бавна. Това ми е за Call of Duty мишката. За другите игри цъкам с една идея по-бавна мишонка. Така. Надявам се да се чува, надявам се да се виждаме, надявам се всичко да е наред. Добре, ние имаме 3 стрейт, много гилити, 2 виталити, т.е. едно виталити. Виталито мисля, че отговаряше за кръвта ни тук. Но мисля, че ми имаше някакъв начин. Чакай сега, статс. Стрейт. Да, ето тук ще получаваме разни скилове. Да видим дали съм прав. Grave Digger. Аз с Q имам инфо, добре. Като имаме Straight 2. Като мъкнем трупове или хора в безсъзнание, няма да ни пият от стамината и ще ни тежат само наполовина. Тук ще пише, ще ни притесняват само наполовина. О, мисля, че си има предвид точно това. Аз това, което исках да видя, тук някъде трябва да има манджа. Тук мисля, че е кухнята. Мога ли пак да говоря? Ето това не е била задачата. Аз мисля, че първо трябва хоме да поспиме. Milady. You are fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. Milady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojena here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Young master. Here you are then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, milady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the outer bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Super. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, thank you, milady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Лека нощ и на теб. Good night, man. When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Що казваш? Something to eat. Да, братле, сега ще се нахраня. We can get. Значи, виждате ли, даже вече можем да умрем от глад. Различни храни имат различни свойства. Сега, по принцип, трябва да има някакъв начин директно да ядеме. А пък може би беше само от тези големите казани.
може директно да се яде без да си вземем храна. Сега ние ще хапнем едно хлебче. 2 хлебчета. И някъде в принцип трябваше да ни показва колко сме задоволили собствения си глад. В случая явно нещо се бъркам. Може да издържи 2 дена. Тук храната по принцип е хубаво да гледаме колко може да издържи, за да знам какво да правя. Аз никога съм се съобразявал с това правило. Не е нещо... Спомням си, че можехме да продаваме и развалена храна на няколко места. Имаше някакви врътки. Ще си припомня. Опа, бата. Взимаме цялото ядене тук на света, където са ни дали. Взимаме всичко, което можем. Какво става, мацка? Мога да говоря с тебе, добре. Беше ужасно. Сигурно дойде с неговата I saw him sitting there with his red beard and proud posture as he gave the signal to attack. Oh, no. Ще кажем, че избягахме до Замъкът, но не, защо? След това заколването започна. They began murdering. They cut down anyone who didn't flee to the castle and destroyed everything in their path. The terrible cries of the wounded and the dying, I'll never forget it. It was only by some miracle I managed to take one of their horses and ride here. How terrible. All the saints in heaven must have been watching over you to keep you alive. But you're safe here now. Oh, damn it, I'm hungry. Да, бе, бате, ще те нахраня. Взимаме всичкото храна на света тук, където са ни дали, казах. Каквото можем да вземем, ще вземем. Това вече е стил. Няма да крадеме. Тук може би ще... правим ялокова супа, няма. Тук ще си хапнем от това. Ще изядем една ябълка. Значи ябълката трябва 5 дена, 4 дена. Сухите храни трябват повече. Само, че това нещо съм сигурен, че може да се скрие някакси, защото в мен в случай ме интересува бройката. Не толкова издържливостта. Това всъщност колко издържа? 2 дена. Ще хапнем едно буче от патица. Така. Сега се нахранихме много хубаво. И като ми се доспавате, и като ме домързя. Какво става, мадам? Сега отиваме да поспиме. Та леди еди коя си. Там мога да я лумкаме. Ако си падаме по милвки. Сори, бате. Не знае, че само до тука мога да идвам. Така, по принцип тук можем сега да си отворим инвентара и съответно да прочетем някоя друга книжка, ако имаме такава, което ни позволяваше да дигаме статуе. Или пък рецепти можеше да се чете. Някакви неща можеха да се четат. А може би и двете. Но ние нямаме никакви книги. Така че директно отиваме с пинкаме едно такова. Тук можем да определим от кога до кога искаме да спиме. Сега е 7 часа. В 9 почва вечерта. Аз мисля да спиме до сутринта. Да кажем, че ние сме някакви супер изморени от това бягане. Айде, от 4 часа. Ние сме супер изморени от това бягане и както
както видяхме, бяхме ранени, така че заради това много ни се спи, имаме нужда да си хилнеме, да се възстановяваме. Но за жалост, мен няма да поспиме толкова добре, колкото ми се щеше на мене. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but to tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you. But I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world, although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it, if you feel like it. Бареца. Бъж. С тебе ще говорим за тия работи. Амаха. Да разкажем историята за рейда. Аз не съм сигурен, че искам да разказвам тази история. Не от тази гледна точка за тя да не знае, по-скоро да не я притесняваме. Ще кажем, че не можем да говорим за това. Сега тук съм сигурен, че би трябвало да има един Хенри по средата на екрана. I'm sorry about what befell you. Thank you, my lady. I hope at least Radzig and those who managed to take cover are still all right. Аз сега не мисля с тази да се задявам в крайна сметка. The worst thing is not being able to do anything to help them. No one can do anything against such an army. The king is in captivity, and the nobility at each other's throats. What is to become of us? Що май не пречи? True, lad. God alone knows. I should go. It's late. You must be tired. Good night. Лека ти нощи на теб. Дали го, трябва да легнем на другата страна. Thunder in paradise. Аз си много кошмар. Бях забравил за този сегмент.
Гадна работа. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Ако чувате някакви тропания викове и някакви такива неща, психопатичните ми съседи пак нещо са развионени. Взимаме този факел. Това е прилича като кисийка с парички, която трябва да му вземе. Имайте лайт. Мисля едно за такова така. Вау, можем и по-ушно да пием за виждане в тъмното, това е много 20 за мен. Аз не съм много по-полшените в тази игра. Сега видим дали ще има гръм. Много ми е важно за мен да има гръм. Нямаш. Има бе. Добре, окей. Харесвам. Да. Играта много е кефи, много ме радва как я направя. Здрасти, шефе. Hey, you men down there. Tell the people outside the walls to prepare for attack. Quickly, do you understand? Какво става сега? Кой трябва да говоря? Играта тотално яка. Какво става? What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmud in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Gibbs sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did the spies see? Not much of anything. Before they could get close enough, this huge storm started. And you were right. Sigismund has a hell of a lot of soldiers, including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get there, won't we? Right, we will. Take care. Естествено, като всяка друга игра и тази ще си има своите бъгчета, няма как. Ето говорим за RPG жанр игра, бъговете са нещо, което неизменно ги придружава. Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions! Who else, Robber? Sir Radzig, what a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir, he is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzig, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. Thank God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left us storming the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night in Tamber? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these people. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there.
Is that boy still with you? Тук сме. I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? But sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I've seen you've grown a thick skin, Поне така си мисли. sir. But thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will. And good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! Let's go! Много рада играта, много кефи как е направена. Има 2-3 неща, които съм недоволен от нея. Естествено, това малко са така лицевите изражения, които са направени. Но... Минимумки работи такива. Sort out the watches between you as always. And if I catch anyone boozing, playing dice or slacking off, I'll personally break every bone in his body. I want you to keep a close eye on everything nearby. Sigismund will surely have sent spies, and likely men as well, to follow the Skalitz people now he knows they've fled. Keep your eyes peeled and report everything to me at once. Understood? Yes, sir. Мога да си говоря с това нещо. Мога ли да помогна по някакъв начин? I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch of the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yes to. Of course I'll help. I'll have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. And don't worry, I'll tell the men to relieve you later. God be with you. Да, малко лицевите изражения не са ми... Какво беше? Едно. Това е по-скоро някакъв лък или меч. Може би си имали предвид и. Аз че не. Ето е. Изведихме факела. Сега, ние трябва да наблюдаваме известно време тук по стената да видим какво ще се случи. Но обикаляме. Това ще ни позволи малко да разгледаме и да се насладиме на графиката. Бях тръгнал казал няколко неща, които не ми допадат особено в тази игра. Тук добре не можем да ходим. Това са лицевите такова, това че е малко по-тежко от даже си е бая тежка играта. Естествено бъговете, които ще се натъкнем, има няколко интересни. Имаше един бъг с капките вода, които падат, когато вали. Ама сега не знам, ще се бие. Прерязат се през средата. Примерно не се вижда как падат до самия край, а по средата спират някъде. И това, че в общи линии можем да играем само като Хенри, също не ми е особено от другите неща, т.е. ние не може да сме особено много по-различен човек, не ни позволява да сме някакъв злодей. Yep. I don't think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. I will. Thank you. Тук в общи линии ни подсказва, че можем да
остана ето тука. Да натиснем Т и да предремем 2 часа. Вместо да обикаляме. Пък нещо, ако се случи, ние ще разбереме. Така, изчакахме до сутринта. Значи нещата, които в тази игра не ми харесват толкова малко и толкова незачителни, че веднага стана една от любимите и малко изсвиках. Механиката в началото хич не ми харесваше. Въобще не може да се оправя, след става дума за бойната механика. И почти с известно време разцикване се свиква. И като надигаме разни скилове и умения, защото определено стават доста по-лесни. Сега, въпросът е сега какво трябва да направим. Още ли трябва да изчакаме? Тук в принцип трябва да се случи едно нещо. Ама не знам дали вече не е редно да ходим по спина. Още чакаме, все още чакаме до сутринта. Значи след малко. Добре, чакай. Изчакаме още 1 час. То. Къде трябва да отиваме? Къде трябва да отиваме? Явно насам това ръкомаха. Да. Искам. Спокойч. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. Сега реално We may be in повечето игри, ако ни нападна, щехме да мога така да се защитаваме много добре. Да се биеме смело, после примерно на скриптиран край да ни поведат. Тук ако се сбиеме, мога ви гарантирам, че първи войник, максимум втория, ще ни трепе. I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt our court of the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markwart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Ratsig Kobila, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. Unfortunately, the insurgent escaped. Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time? As far as I know, the Sir Radzik of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzik is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king then that Sir Ratsig Kobila is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzik Kobila is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir.
As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Добре, дърти политик е дърт политик. Добре борави с думите. Заблуди този не е много интелигентен генерал. Аре, видени си изплаши и затова се тръгна, се прави. Ага. My lord, you have my utmost admiration. Get on with you, Robard. То дали е видял, когато избягахме? Познава ли ни от някъде? Май да. Не мога да се сета, когато уби баща ни, дали ни видя да... Ние бяхме на портата, но дали той успя да ни види. Е друга бира вече. Така, ние мисля, че е време да... Мах това мъж, бе. Аз искам факела да махна. Как така? Добре. Трябва да задържим едно. Окей. Джумп. Джумп. Джумп, джумп. Зелка. Мога ли си взема една зелка всъщност? Не мога да си взема зелка. Изпринтираме джимп. Сега по принцип нашата главна задача в момента по принцип се измъкнем от този замък. И да отидем до родния Играта за да погребеме нашите родители. Има няколко начина да го направим това нещо. Първо ще говорим с сър Робърт. И ще се опитаме да се здобием с кон. Нека като говорим с сър Робърт, би трябвало да се отключите ни задачки, да започнем да вършим някакви работи тук, за да можем да се измъкнем. Това е един вариант. А другия вариант е, по принцип, просто да скочим от тук и да избягаме. Кончев и хургонче. Си вземем ли кончев и хургонче? Inspect horse. Dash horse. Мога да откраднем. И то мога да откраднем. А този може директно да го вземем. Демек това е нашия кон. С този, с който дойдохме, така ли я разбирам? Епа, нещо не съм много добър на задна да язда конче. Аз забравих, че трябва да направя настройките за тичкането с кончеви хругончи. Секунда. Controls. Movement, Combat, Inventory, дрън. Най-вероятно в Movement ще трябва да. Jump, Sprint, Left, Shift. N1, не съм сигурен какво е N1. Торън. Така. Skip диалог.
Какво е N1? Left Shift е едно. Да, окей. Още не знам кой контрол ще сложа всъщност. Как да слезна толкова? X. С това скачаме, с това... С това клякаме. Добре. Аз малко се размотавам тук, но да, първите 1, 2, 3 епизода може би ще е по-така. Ще са по-припомнящи се, съответно ще играя малко по... Аз по принцип си играя разхвърлено, пък сега ще играя една идея по-разхвърлено. Каквото и да означава това. И с тебе. Така. Защо Сигмунд нападна Скалец? Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. Какво преследва Сигмунд? What happened in Kuttenberg? Gutenberg, well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed, but it was the Gutenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair, him and Wenceslas's cousin Jobst, and that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? Гледай сега, това краля си пада повече по голяйте, отколко по някакви други работи, така че си е абсолютно негова вината, че си стигнал до тук. Има стратегическа позиция и силна фортификация. I suppose because it has a strategic position and good fortifications. Често So it казвам, can be не used as a забелязах base какъв е for въпроса. raids, giving you control of the whole territory and good defenses too, if you need them. Not at all. Пълно King насляп. Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favoured it. Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed 2 birds with 1 stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Гадина. Моля ли го повторим? Няма смисъл, мисля. Да го повторим и да кажем правилен отговор. Но това не мисля, че ще ни даде някакъв бонус. Така. Какво знаеш за куманите? Where did these humans come from anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. Откакто свят светува, приятелю. So Robard, I need to get to Skalitz.
What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Така, сега. Долу виждаме нашите скилове и не знаем какви са скиловете на сър Робърт. Тоест, колко е умел с езика, колко е умел в бойните действия и по-скоро агресивното поведение, което ние ще поведем към него. И съответно с дипломацията. Ако беше на моето място, ще направиш същото. Аз ще пробвам с това, което най-логично той е доста по-силен в агресивното поведение, тъй като той е войник, мисля, че е свикнал с тези неща. Както да бъде агресор, така и да му се вика и да не се панира. Така че не мисля, че ако се опитаме да го стреснем, ще се получи. Затова ще опитаме да го накараме да не симпатизира малко. Беше в моите обувки и ти ще направиш по същото нещо. Sorry, lad, but I won't take orders. You'll have to wait until everything settles down and maybe your lord will change his mind. Така. По принцип не мисля, че каквото и да му кажем тук, можем да го накараме дързото куче да ни пусне. Какво става, мадам? What happened to your clothes? If you were robbed, you should report it. Да поговорим за армията на Сигизмунд. Sigismund's visit this morning was pretty alarming, wasn't it? And no mistake, that army of his is enormous. It's a good thing Sir Divish is such a fine speaker, or they'd have squashed us like bugs. Има ли някъде търговец? Can you tell me who I can buy something from or sell to? Everyone fled here with only what they could carry, but I reckon Votava the pondkeeper wouldn't let even Sigismund interrupt his business. I saw him by the granary. You can't miss him. He's skinny as a bulrush. Good luck then. Това да разгледаме, да говорим с различни хора, те могат да дадат различна информация. Нека пак си поговорим за армията на Сигизмунд. It was a stroke of good luck. I know everyone says how clever Sir Divish is and all that, but it was a dangerous situation. That Sigismund is awful, unpredictable. He abducts the king, raids towns, brings foreign mercenaries into the heart of our country. God alone knows what he'll get up to next. Мога да попитаме пак за трейдера. You want Votava, the fellow that fixes the weir at the Tamburg fish pond. He should be around the granary somewhere. Така приключваме диалога. Ние можем да си говорим с много селяни, но в общи линии, както виждате, въпросите, които ще обсъждаме са следни и същи. But it was a dangerous situation. That Sigismund is awful unpredictable. He abducts the king, raids towns, brings foreign mercenaries into the heart of our country. God alone knows what he'll get up to next. И даже може да се каже, че диалозите се повтарят. Сега аз мисля да се измия да си по водата, която е невидима. Но няма проблеми. Сега ако Warhorse Studios бяха на някакво голямо студио, щеха да ми зададат главата заради това нещо, но понеже това е първата игра, всички сме такива, окей, there is no problem to have some bags, you know. То става маняк. My respects to you. Can we trade? If you've got the coin. Така, ако може да си вземем шнапс. Оп, това ни трябва. Въпросът е къде ни пише колко пари. Това тези 6 кинтове, маняк, колко са. А не това е парите, които
Искам. Вали, пата. Аз имам също само... 2 голд. Ще ми еш и за 2 голд, братле. Аре, братле, ти ме знаеш, братле. Ще ги донеса. Добре, не иска. Знаеш, братле, аз съм тук от там, братле. Аре, братле. Добре. Ти съм се ни гавчил. Комбат арена. Можем да отидем до комбат арената. Да се понаучим на някой друг трик. Да ни покажат как да се бием. Може би трябва да говорим с този, който ще ни срита задника след малко. Почти съм сигурен, че с него можем да се тренираме. Няма такъв спомен. Но може би по-напред в играта. Така, ние нямаме пари да се обръснем, както се вика. Затова трябва да отидем да говорим с някого. С кого можем да говорим? Можем да говорим нещо с охраната. Я видим той какво ще каже. Aye, that was a good start. Next we need to drive him and his warhorse out of Bohemia for good. Ще чуят. Я питаме какво ще каже за трейдера. Hungry, are you? You should go and see the cook. She's good-hearted, especially if you come with some coin. For anything else, you should see a fellow called Votova. Folk aren't too fond of him, because he's as surly as a wet cat. But he can get you just about anything. I saw him by the granary. You'll recognize him easy. He looks like he's never had a decent meal in his life. Добре. Ние знаем кой е печалят, който ни трябва. Знаем, че тук си имаме кунче и погунче. Здрасти, шефе. Шефе, чакай. Чакай. Не мога да говоря с него. Конярчето. Братле. Това ли заслужих? Те, мадам, не да те заговарям. Много ми е интересно, че аз съм буден от супер много време, обаче още не съм гладен. Що така? С те неща си говоря. С те мога ли говоря? Я да видим. Good day to you. What do you need? С нея можем да търгуваме. Къде мога да купа нещо? If I needed some food, who should I ask? Who do you think, young man? Me, of course. And if you want something extra, I could help you out with that too. Това някакво предложение ли беше? Сигизмент Арма. Close thing this morning, eh? If you knew Sir Divish like I do, you wouldn't be so concerned. Being imprisoned might have injured his health, but there's no one can rival him for cleverness and cunning. Really? It's not for nothing he was made the King's Burgrave in Prague a few years back. Folk still talk of how he settled the dispute between Father Peck and Sir Pshibik. Така, няма какво можем да си купим от нея. Най-вероятно някакви хранички. Тук можем да си вземем. Естествено, аз нямам намерение да давам пари за ядене. Поне не на този етап, когато сме без кинти. Ко ме гледаш така? Ко ме гледаш така? Но нямам пък и намерение да крада. Така че по-скоро искам си хапта. Не може. Добре. Сега отиваме нагоре. Някъде тук може би. Аз не мога да включим врати. Добре, мога ли продължа насам? Знам, че не трябва да съм тук, ама какво да се прави? Ти пък къв си такъв някакъв странен. Това, което търся, или този, което търся е ледито. Тук горе има ли врата? Върни се, Да, тя значи трябва да е някъде тук. Ето та. God save. Can I help you with anything? Нека си поговорим за
My lady, армията на I Сигизмунд. hope you weren't unduly distressed by the arrival of Sigismund's army this morning. Well, it was to be expected. And thanks to God's mercy and my good husband, there was no more bloodshed. But it's something else that distresses me. Maybe my mind deceives me. But I have an evil foreboding. You, my lady? Surely not. No evil could possibly come to you. I fear something bigger and worse will come. That Sigismund is only another omen of imminent evil. Of great evil. Трябва да отида до скалец. I would like to ask your assistance, my lady, if I may be so bold. What's the matter, lad? I need to get out of the castle, and your husband is keeping me here by force. Why, for the love of God, would you want to leave the castle? Мой дълг е да ги погреба. My lady, I know you have a good heart. I can't live with the thought of my parents being left in the mud to be food for stray dogs. How can their souls find peace until they rest in hallowed ground? My dear boy, you'd risk your own life to give them a Christian burial? My heart goes out to you. I will do what I can to help, though I'll tremble in fear until your return. But what can I do? If I could just get past the guard at the gate somehow. But you can. If you wear a proper suit of armor, and if he can't see your face, he won't recognize you and he'll let you go. Good thinking. Сега. Да, това са няколкото варианта, които можем да използваме. Един вариант е да се преоблечем, да намерим броя и да се облечем. Естествено варианта, който просто скачаме от това също е опция, но не е много добра опция. Първи път, когато преигравах играта, аз просто скочих от моста. Втория път, когато я разцъквах, но така или иначе не я преиграх, реших да си изпълня задачката, както си му реда. Сега, значи ние първо може да вземем малко кинти от нея, с идеята, че подкупим охраната. Но първо да я попитаме, ако ме попита къде отивам? They'll certainly ask where I'm going. You could tell them Sir Robard sent you to Ujits, to ask the parish priest how the folk there are faring. That sounds reasonable. Може да се наложи да... Значи можем да вземем пари, да отидем да го подкупим печалята и да излезнем. Можем да отидем да вземем броя, да го заблудим и да излезнем. Можем да скочим през това, а можем да вземем броя, да вземем пари, за да го подкупим и да излезнем по този начин. Ще се здобим с броя, ще се здобим с малко парички. Въпреки че това може да се сметне за заблуждаване на мадамата, но това в крайна сметка игра по дяволите, защото трябва да се мъчим прекалено много. Може би ще се наложи да го подкупя. It's rather embarrassing, but if I'm to pay a bribe, I need money, and unfortunately, I don't have any. How would you? Don't worry your head about it. This should be enough. Thank you, my lady. I will repay you, I swear. И след това ще вземем... Ще върнем по принцип грошовете, може би по-напред в играта, ако има такава опция. По-напред парите не би трябвало да са проблем. Откъде мога да вземем броя? At the armory? Where's that? Аз знам къде. In the gate tower. But the soldiers sleep in other places around the castle too, and you might find armor nearby. Merci. Thank you, my lady. I must go now. Сега, за да попитаме този въпрос, трябва да има смисъл да питаме този въпрос, дали приличаме като войник от града. Ние в момента не приличаме на войник от града. Сега тя каза, че войниците спът и на други места. Не са само в кулата. Аз ще разгледам така, защото ми е интересно. Да видя дали ще намеря някъде другаде броя. Примерно ето тук. Кофти. Тук, примерно, може би има. Няма да отключвам никакви неща, поради просто причина, че първоначално все още нямам
Поради просто причина, че в момента все още нямам това умение, така или иначе. Това умение ще го придобиваме малко по-късно. Ами, не знам къде спят войниците, но знам къде трябва да има броя. Аз ще затворя вратата, защото тук има хора, които преминават от време на време. Ще вземем щит. Това е малко крадене, но това е за благото и за доброто. Първият път, когато разцъках играта, има една престъпна квестния, която така или иначе съм минал. Този път не мисля се дърпам назаде и мисля се изпълна, за да видя, освен дилсите, за да видя още нещо ново. Така че клека ми почваме да крадеме, ватко. Сега трябва ни стрелички хубаво да вземем, long distance. Може би ще вземем и лък, защото май ние нямаме. А мога ли всъщност да се опитам да го включа това? Не мога. Некъв лък. Не е кой знае какво, но по-добре от нищо, както се вика. Опа, леко. Това мога ли да го отключа? Не мога, да. Как си мислех? Сега видим тук някъде ще намерим ли екипировка. Добре, да, аз като не мога локпиквам, как се очаква да намеря екипировка? Щитовете, добре, щитовете са тука. Много внимавам, защото ни фанат. Хард. От тук успяхме да си намерим щит. Броня не. Това с тия неща, бата е. Гони. Горкони, ако ни фанат. Може би трябва да изчакваме да се стъмни. Но ето тук е, определено. Тук е, обаче вътре аз не намерих броя. Стваряме вратата. Аха, окей, I got it. Разбрах какъв ни е проблема. Леко. Трябва да отидем при това продавач и да си купим локпик. Шперц. Това си измива, а? Can we trade? If you've got the coin. Farewell. Бая, парички не искаш, вратле, за някаква метална пръчка, вратал. Е така. Един ще ни свърши работа, се надява. Сега, искам малко сме пазариме, защото 14 кинта да са прекалено много. Naturally. Искам за 12 и 5. И ще смъкнем до 13 и 5. Абе, направо, айде на 13. То няма се нави на 13, това е ясно. Well now, a little more and we'll shake on it. Но затова на 13 и 5. Agree?
Well now, a little more and we'll shake on it. 14, пак 5 кинта, кой ти ги да? 5 стинки. I knew we'd come to an arrangement. Колкото съм сигурен всъщност какво ни трябваше, за да можем да смъкваме повече от цената. Ще почитая по-натам, ще видя. Май спич ни трябваше, но не съм 100% сигурен, че да отворим на всеки случай. Сега тук ще извършваме престъпление, как се вика. Може би няма да лош, ама няма да пие Швепс. Мали по-горе бях пил Швепс. Защото нямам спомен какво трябва да се прави. Не, щупихме го. Или не сме го щупили, само пелнахме. Да, щупихме го. Да видим какъв ти е последния. От майко. Трябваше севна. Не съм скрънзав. Не съм скрънзав. И се прецаках, сега ще трябва хубаво купа още един. Ама този път ще севна. Защото гарантирано ще го щупим. Can we trade? If you've got the coin. Good luck to you. Така. Пак ще се пазариме. Този път ще опитаме повече да му свалим цената. Why not? Ще кажа 13-ка. What about this? Тоест по-скоро ще се надяваме повече да Well му now, a смъкне little на more and цената. we'll shake on it. Since it's you. I'd almost shake on that. Almost. Не. I knew we'd come to an arrangement. Смъкваме с колкото можем и това е. Сега ти ми пия един Швепс. Save game. Окей. Може би другия вариант беше да хвана през П. Защото не го направих, като се замисля. Няма значение. It's too late. Какъв е? Нямам си ни идея какво правя. Нямам никаква представа как се отключва. Маняк. Окей, I got it. Аз мисля, че трябва да прекарам жълтата точка така през цялата дължина на ключалката. Тоест от жълта точка да дойде примерно до тук. А целта ни е, като въртиме, ние да въртиме с това, докато ключалката се завърти. Окей. Изгубихме 14 кинта, за да можем да се научим на това умение. Къде е всичко? Да, врата ще отворя. Къде е всичко? Слагаме щит. Слагаме броя. Така. Ръкавички.
Бутуши... Абе, каквото можем слава. Бутуши... Бутуши май не хванахме цялата работа. Сега, така и така, че сме тук. Така и така вече почнахме да крадеме. Хард. Малко се съмнявам, че ще успяваме на хард. Да го отключим това нещо. Мисълта на супер изито едва му го отключихме. Какво да става за хард. Но искам да разгледам, ако има още някакъв такъв по-изи съндък. Това да го отключа. За да мога да избима някой друг кинт. Хард. И долу също бях хард. Ще пробвам с някой от тия. Аха, окей. Това е прекалено трудно да го отключим. Добре. Айде си хора. Получихме някакъв дебъф. Въпросът е къде мога да гледам кой дебъф сме получили. Combat buffs. Drunkenness. Info. Всъщност това не е... Също пише, че е дебъф, да е, ама каза, че ни се крисва Speech плюс 2. Ама пише дебъф, или аз нещо не догледах. Дебъфс. Drunkenness. Congratulations level shows by the god run. Колко ни е лева. Strength, speech, vitality and charisma increase up to maximum of 2. Ако минеме половината нашия тези неща, които получават плюс 2, става на минус 2. Окей. Готино се знае. Ако сме така леко опиянени, сме такива по-готини типове. По-силни, нали всичко ни е по-6. Обаче ако прекалия с пиянето и става някакви мизерници от трепки и не мога да стане и... Така, окей, има логика. То не. Мадам, какво мислите? Чая. Кой си? My lady. God be with you. I'm sorry. Do I know you? It's me, my lady. Henry. Добре, значи сме си свършили работа добре. I didn't recognize you at all. I still think you should stay here in the safety of the castle, Henry. But I see your heart is drawing you away from here. God go with you. Даже няма смисъл да я питаме за това дали приличаме на войник, при положение, че тя не мога да ни познае, батко. Сега отивам да предрема един час с идеята да седна. Вече трябва да сме сейвнали. Да. И може би ще отиваме да хапнем. ГДП. Тук нека има ли манджи, бе? Няма манджи. Мой пиене от бунара. Да, па не, аз само не ми изготвил. Добре, айде махна се.
Екза. Бей. Ау и на те. Сега имаме то, нали ще мога да подкупим, защото аз нямам намерение така да го накараме да ни пусне без да го подкупваме. Защото аз нямам намерение да си харча парите за това пича. Така, трябва да излезна тук. Says who? I've never seen you before in my life. And that's odd, seeing as how you're wearing our colors. Така, може да му кажа, че ще му платим, може да му кажем You won't get in trouble. Може да му кажем, че капитана Робърт ни изпраща в Усхиц. I'm Sir Robar's messenger. He's sending me to Ujits to find out if Sigismund's army has been giving them trouble. I might believe you if I knew who you were. Who the hell are you? Така, ще се опитаме... Знаеш кой съм? You know who I am. I have to get out to take care of my parents. Everyone will understand why you let me go. It's the Christian thing to do. Please. Do you think I'm a total idiot? My master will be furious if I let you out. And when Captain Robard isn't happy, he makes damn sure nobody else is either. Ah, damn it. On the other hand, you've dressed up so nicely, and it's a shame to let it go to waste. The old man won't like it, but I'll act stupid and I won't get worse than a bollocking. If you make it worth my while, of course. I won't give you anything. И побъркали се, брат. Then you'll just have to stay here, won't you? Пробваме да видим какво ще каже. Says who? I've never seen Продължаваме you да before in го my life. притесняваме. And that's odd, seeing as how you're wearing our colors. Добре, можем да се опитаме пак с другите варианти, което е готино. Да пробваме ли сега да му кажем You won't get in trouble да бием? I'm not trying to make a fool of you. I've done everything to make sure you'll have no trouble if you let me out. And I'd be grateful if you didn't make trouble for me. Do you think I'm a total idiot? Добре. On the other hand, Няма платиме. I won't give Сега you ще пробваме с заплахата. then you'll just have Директно. I need to get out of here. Says who? И ако не стане, а всъщност то няма да стане. То няма да стане, защото гарда ние му виждаме в момента статистиките, те са доста по-високи от нашите. Cut the horse shit and let me out. You're not here to ask questions. Or would you like Sir Robard to find out you're holding up Sir Divish's messenger? Oh, all right, all Да, right. стана. Take care now. I feel quite hungry. Open the gate! Много тъпо, че стана, по-може другото. Какво да се прави? Просто ми се щеше да използвам друга изхода. Сега да видим обаче на къде ми е пътя на нас. Ние трябва да дойдем от тук, което означава... Какво? Означава, че трябва да дойдем насам, да смъкнем надолу и да тръгнем по този път. Имам и Fast Travel. Но това не е първото излизане с кончови хлебончи. Сори, ватка. Минавам. Колкото си спомням, колко трябва само се придържа към пътя. Към главния път, така че ние не трябва да правим нищо в момента. Сори, бате. Сега това ли е път и по-скоро не, по-скоро насам трябва да дойдем, насам казах. Че забил. Да видим дали сме хванали правилния път.
Малко сме от другата страна на реката, ама ще я прекусиме някъде по-надолу. Що кон се забърка? Или аз го забърках, не знам. Ай, по-скоро аз съм виновен. Чакай, това прекусиме ние реката. О, то не трябва да бягаме през целия път. Супер. You'll have to wait for me here, friend. Better to keep going on my own. Имаме си конче в хригонче, имаме си броня, имаме си меч, какво мога да спре? Аз ще ви кажа какво може да ни спре, това е времето. Времето, което напредва и мисля сега след като свърши това филмче да сложа края на епизода, пък следващия епизод ще видим дали Хенри ще намери своите родители, по-скоро техните тела. Или не. Грозна картинка. Войната никога и никога не е била и никога няма да бъде хубава картинка. Гадна работа. Но това не е нашето градче, на което бяхме тръгнали. Това е междинното всъщност. Ровна. Което, жалост, и то е претърпяло гръбна злополука. Добре, обаче тук мисля да сложа край на този епизод. В следващия ще разгледаме какво се случва тук и ще продължим към Скалец. Така, надявам се игрицата да ви харесва, защото аз определено съм така очарован от нея. Не случайно, както казах в първи епизод, тази игра ми е една от любимите игри. Но за жалост, поради това, че играта въобще ни принуждава да сме Хенри, а не някой друг, не ни позволява особено много опции за преиграване на играта, обаче тъй като не съм играл отдавна ми се го цъка и викам, ще разцъкам, ма дай пана да го запиша, да споделят приключението на Хенри с хората в тубата, тъй като честно казвам, това е игра, която аз не съм виждал особено много да се стрима по българските канали и да се играе, но не обвинявам хората, тя е малко по-особена. RPG-тата обикновено не са нещо, което хората предпочитат за записване. И така. Добре, надявам се, стига съм приказвал и съм разтявал окуми. Надявам се играта да ви харесва. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.